Здравейте, приятели! В днешното видео ще разгледаме една изключително важна тема – как да оцелеем при нападение на мечка. Знанията и правилната реакция могат да спасят живота ви. Нека започнем! Най-добрият начин да оцелеете при нападение на мечка е да избегнете срещата изцяло. Ето няколко съвета за предотвратяването й. Шум и сигнализация. Когато сте в район, където има мечки, правете шум. Обикновено те избягват хората, ако знаят за тяхното присъствие. Това може да бъде постигнато чрез използване на звънчета или други шумни предмети, прикрепени към раницата ви. Съхранение на храна. Съхранявайте запасите си в специални контейнери за защита от мечки или ги закачете на дърво, далеч от лагера ви. Всички предмети, издаващи миризма като козметика, паста за зъби и отпадъци, също трябва да бъдат добре подсигурени. Избор на местоположение. Разположете лагера си на открити местности с добра видимост, далеч от познати мечи пътеки. Ограничете нощните активности и избягвайте готвенето на храна в близост до къмпинга ви. Ако все пак видите мечка, трябва да знаете как да се държите. Ето какво да направите. Запазете спокойствие. Не изпадайте в паника. Бавно се отдръпнете назад, като не обръщате гръб на животното. Говорете тихо и спокойно, за да покажете на мечката, че не представлявате заплаха. Не бягайте. Мечките бягат по-бързо от хората и отдръпването ви може да ги предизвика да ви преследват. Спрей! Ако имате мечешки спрей, подгответе го за употреба. Насочете го към животното и изчакайте да се приближи достатъчно преди да го използвате. В случай на атака, вашата реакция зависи от ситуацията и вида на мечката. Черна мечка. Ако черна мечка ви атакува, борете се. Използвайте всякакви налични предмети, за да се защитите. Насочете ударите си към лицето и муцуната на животното. Кафява мечка. Ако ви атакува гризли, паднете на земята с лице надолу и поставете ръце зад врата си. Останете неподвижни и се преструвайте на мъртви. Свийте се на топка. Това е единствения начин да защитите важните си органи. Крайни ситуации. Ако мечката е особено агресивна и имате оръжие, използвайте го. Ако сте в група, заемете отбранителни позиции, като стоите рамо до рамо, опитвайки се да изглеждате по-големи. Срещата с диво животно може да бъде изключително опасна, но с правилната подготовка и поведение можете да увеличите шансовете си за оцеляване. Надявам се, че тези съвети са ви били полезни. Ако имате въпроси или други съвети, споделете ги в коментарите по-долу. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не изпуснете нови видеа. До скоро!